кара да харесаш хип-хопа? Кога стана това и кой беше виновен за това? Кога стана това? Може би още съм бил на около 10-13 години за първи път, като съм чувал, що е това рап. Или поне някакви най-известните неща. Кой ти ги поднесе? Дрета, Snoop Dogg. То в Даскал става всичко. Приятели разни. Касетки. Правим си, записваме се един на друг. Но като да се чувствам аз част от трапа и че искам да бъда част от трапа и да го правя. Не, по-скоро чуш да кажеш, това ще слушам аз, това е моят стил, пък после вече. Аз както и предния път ти казах, особено силно ме зареби Eminem, не знам що. Просто такъв е бил момента, явно паснал ме нещо точно тогава и е излязло нещо, дето е било по-различно. Има изкъфило супер много. Но и преди това също. Така че, да, бил съм около 10. Преди да го чуя, пак да е кефил. Да, аз го чаках. Абе, той се каза Древе, то пак от Дрейдва е. Пак от Дрейдва, да. Ако няма другаря Дре. Явно там трябва. Няма снопар, няма белтъци, няма нищо. Добре, чай да видим. Дре да ти е, до тебе няма да е срам въобще да си кажеш какво да си искаш. Абе, то забележи, ако нямаше дрезът Eminem, нямаше да има Eminem зад 50 Cent и 50 Cent зад G-Unit и т.н. Да, абсолютно. Навързано е яко, ама всъщност ако нямаше Easy, нямаше да има Dre и N.W.A. Тъй че, нали? Добре. Вързано. Тъй че благодарим на Easy за G-Unit. Много ясно. И се гледа там MC Ren, Bone Thugs и така. Добре, дреста и ела. Добре, първо текста или първо бита? Как действаш? Ами, зависи. В смисъл, ако просто ми хрумне нещо и трябва да го напиша. Както пита Колеца, кога му идва най-ново. Mm-hmm. То е по всяко време и общо взето зависи дали съм забучил слушалките, ще слушам някакви неща. Зависи дали просто се правя нещо и просто ми щуква е така. Аз ще го задавам този въпрос. Има много хора, български рапъри, може би и западни, не знам толкова, които пишат само когато трябва да се записва в студиото, директно. Айде ще правим фит, идва в студиото и тогава почва да се пише текст. Съответно, на него този въпрос няма смисъл да му го задавам. Нали? Ами да ти кажа, преди повече си писах и така просто някакви неща. По-често се случваш. А сега не знам защо става така, че по-скоро ми трябва някаква нещо по-конкретно, някаква тематика, нещо да започнем кажа, заедно да правим. Защото сте много хора и трябва да съобразите темата, да не стават кръв. Това също, да. И явно няма чак такава нужда за толкова много писане през цялото време, както Колецата. Не, тя тази нужда е вътрешна необходимост, не е цел. Нали, сега днеска трябва да напишеш 16 такта. Да, да, като не, дойда трябва да ги извадиш, защото няма да оставят да спиш, разбираш, аз ти казвам от опит. Добре. Ясно де, и двата варианта, както това е. Двата варианта, но... Няма значение един вид. Последък повече на битва. Добре, а какво мислиш за дисовете и бифовете като цяло? И на Запада, и в България, изобщо не... Еми, хитро е да го правя с рекламна цел, иначе е тъп. То може да е нали виждам хората за какво се дисват, за какво се хейтват, ама ти си такъв, ама съм такъв. Ето е, говорихме за NWA. Ice Cube са махна от NW, там има причина. И почва да се карат нещо. Ама, е, естествено. Ама мен какво ме интересува техните лични неща, те, че могат да се приемат един друг. Ама те направиха кариера на тази база. И не само те. Еми, ето, затова казвам, като реклама е много хубаво. Едно време, нали всички си мислиха, че Спенс и Шамара ще се изтрепят. В България да, ама пак и Биги беше сериозно. Еми, не знам. Човек. Тази... Убиха. Да, да. Не знам защо, разбираш. Смисъл не го разбирам. Ей, аз ще кажа, че това е така да. Смисъл, на база лична основа и вътрешната енергия се раждат много остри и оригинални рими. Смисъл, ако сложиш граница, нали, наистина да не са гърмите. Добре, виж, що не дисвате някой? Що не дисваме? Да, виж колко сте много, кой ще сложи? Както казах, аз не го разбирам и ако някой прави нещо, дете не ме кефи. Изобщо, тогава пък няма смисъл да го споменавам. Камо ли да си хабя енергията, че чакай да пиша риме и да ги записвам за нещо, което не харесвам. Просто. Ти спомена нали, двамата основни дисващи на българската сцена, които нали, те разбиха тоя мит и го направиха така, аз ще правя реклама, нали, ще да споменавам в тракове, нали, което не е, нали, не е баш така, ама как ти де. Ми, хубаво, смисъл, значи мога спокойно да си говоря каквото си искам за тебе. Няма проблем, няма. Не, виж, аз съм много добър човек, по принцип.
Ама ако наистина искаш нещо, няма как. Е, аз искам отговор, ще ми отговаряш. Добре, ами... Чакай да не ти задам въпрос, който не е твой. А, давай, всичките са. Добре, ето, той долу-горе по същата линия. Какво мислиш за TV рапърите? TV рапъри? Еми, има в България такова явление, така наречен TV рапъри, която... А, т.е. това, което мейнстрима... слага етикет рапър, така ли? Ето, може и така да е, да. Даже взимат награди, ходят... Мисля за тях... Да си... Телевизии са нон-стоп, всичко, което извадят е там. Да ги назначат на други позиции. Те даже... те според мен за това го вадят, за да е сам. Смисълта, така е схемата. Не. Иначе не вадят. Замисли се. Еми хората искат бизнес да правят. Шоу бизнес. И всичкото става цирк шоу, цирк показното шоу. Не им показа някаква музика, камо ли показа някакъв рап. Минали са покрай рапа някакъв. Знаеш какво си мисля аз? Самите те може би могат много повече и неща, които на наши не харесват. Сигурно, абсолютно просто е възможно. За тях има едни такива кукловоди и договори, дето това правиш точка. А и то се изисква много труд да направиш нещо за мейнстрима. Ако щеш откъм качество за студийната работа, ако щеш откъм някакъв скапарски клип и така нататък. Да, но е трудно да напишеш нещо много тъп. Ти като имаш договор с също, ти имаш договор с продуцентска къща, тя ти казва какво става. Точно. Ужас. Защото вашите неща не ги въртят за жалост. Не само вашите, на много други хора, които са много качествени. Ама не ги въртят. Клиповете. Да, бе. Ама не ги въртите. Им ще ги завъртят, то е това време ще даде. Кога? Еми, като им дойде къва на хората, може да знам. Те на хората, има време, ще се почувам. Там на музикалните редактори в тези телевизии не им идва къва. В смисъл, те нямат, те нямат къл. Не са музикални за това. Ами да, да. То, ти представя си да назначиш човек, който разбира от това. И да не му дава шанс да го прави. В смисъл, той за какво да стои там. Име, да. Като ти дойде плейлиста, то няма място, където ти трябва да избереш нещо, всичко е пълно. Пет пъти трябва да пуснеш това клип за 2 часа и пет пъти другия това време. Това всеки е така. Ама това не е успокоение, това не е отговор. Един учител как да бъде учител, ако няма свободата за това как да преподава на хората, как да ги възпитава. Ими да, и обратно това, което иска да има, отива там, където има. Да. Ама това не е добре нито за вас, нито за мен, нито въобще за цялата среда, защото. Влагате пари, време, снимате клип, той е як и минава само в нета. То не е малко. Върши се работа според мен, защото сега от участие идвате тук. Портфолио винаги ще са труп. Ясно? Не, те нещата стават сега това, че не дават. Ма какъв е смисъл от телевизии тогава? Някакви големи телевизии. Смисъл, аз даже не ги гледам. Ти големи бе, за музикалните говорим. Аз за музикални, той таки е. Имало някакви. Чувал съм там. Не знам, телевизора събира прага вкъщи. Нека му. Пране на пари сега. Добре. Какво мисля за животните? Какво ти е отношението? Имаш ли любимец? И има ли такива животни, които те карат да... А, бягай от тук! Това е такива страшилища някакви. Човешки? Има много котки в неговия живот. Да, хората са най-страшните животни. Другите са доста... Те са чисти същества, защото нямат... такъв умствен товар. Да ги натоварва. Имаш ли си лоба с котка или нещо? Имаш си, да. Колко си? Голяма и дебела. Голяма и дебела котка. Има такъв вид. И он си дава. И сме си като първи приятели. Що като? С котката. Като? То няма първи приятели. Котката са яки, аз съм имал котката. Да. Тя не мога да излъжи. Тя каквото иска ти казва, то като детето, че стара. Като го дразниш, драска. Като иска ти казва, не ма занимава. Като са кефи, мърка. Това е. Абсолютно. И не се обижда. Като иска нещо, стърка в тебе и пак мърка. Добре. За музика. Котки ли говориш? За котки, за котки. Добре. Слушаме малко музика и пак ще лафим. Хайде. Окей. Okay.